Ако след като сте чули представенето на бизнеса на Атоми си казвате: да, сега наистина ще се захвана сериозно. То кое е първото нещо, което трябва да направите? Точно така да определите ясно своите мечти и цели. Но много хора, щом започнат, веднага започват да представят Атоми на другите, да продават продукти и да набират хора. Това е рисковано. Защо ли? Ако нямате ясна причина и посока вътре в себе си, ще се откажете лесно, щом се сблъскате с трудности или нещо не върви по план. Много хора си мислят, че просто трябва да се трудят упорито. Но усилието без посока не води далеч. Ако не знаете защо го правите и на къде отивате, ще се срутите дори при най-малкото сътресение. Може би и сред вас, които гледате това видео, има хора, които са спрели с бизнеса на Атоми по средата. Замислете се, започнахте ли с ясно формулирана мечта и цел. Затова първото нещо, което трябва да направим, е да си зададем въпросите. Коя е мечтата, която наистина искам да осъществя в живота си? Как мога да я реализирам чрез Атоми? Трябва да ги запишем и формулираме ясно. Когато имате силно желание и ясна цел, вътре във вас ще се роди решимост, а също и енергията да достигнете до тази мечта. Тази енергия ще бъде двигателят, който ще ви води напред в този бизнес. Андрю Карнеги, американски индустриалец, споделил формулата на успеха. Ако мечтаеш ярко, непременно ще го постигнеш. Той казал, че дори да се роди 100 пъти в бедно семейство, пак ще стане богат, защото познава формулата на успеха. Затова в Атоми на този етап ние създаваме ТНАР. Сценарии на живота. А най-важният инструмент тук е колелото на живота. Това колело включва 8 важни области от живота, които искаме да постигнем. Разделени по 4 балансирани критерия. Да живееш добре. Да обичаш. Да учиш. Да допринасяш. Трябва да си поставим краткосрочни, средносрочни и дългосрочни цели в тези области. Примери. Здраве. Връзки в семейството. Финансова свобода. Лично развитие. Свободно време и пътувания. Вяра или духовност. Социален принос. Взаимоотношения и участие в общности. Важно е да напишете какво точно искате да постигнете във всяка от тези области. И не забравяйте, поставете си краен срок, до кога искате да го постигнете. И не го пазете само за себе си. Следващата важна стъпка е да го споделите пред други. В момента, в който произнесете мечтата си на глас, тя става по-ясна. И това вдъхновява и мотивира и останалите членове на екипа ви. Вече не просто продаваме продукти или се срещаме с хора. Ние започваме истинско пътуване към планиране и реализиране на живота си. Началната точка винаги е определяне на мечтите и целите. И написване на своя сценарий на живота. Затова днес не забравяйте, създайте своя личен сценарий на живота. И преди да го напишете, горещо ви препоръчвам да изгледате лекцията на председателя Пак Хангил за сценарий на живота. Тя ще ви помогне изключително много. Благодаря ви!